Kratka pauza. Não se izvinjavam, só mi su na ovamo. Não se izvinjavam za spokojstve tu. I Ахмед Махмудов ни предизвиква да за 7 секунди да си качиме единия крак на врата. Но, извинявам се, Ахмеде, но не мога. Извинявам се. И хубавото е, че има второ предизвикателство. За 7 секунди трябва да си направиш грозно селфи. Грозно селфи. И чакайте да си взема другият ми телефон. Да. Ето и чакайте, ето го беля. Samsung. Ето и моята мама пак отзади. Така. Ето го и селфито. Предизвиква, мамо, какво ме предизвикваш? Да си подредиш чантата. А! Да, мамо! Бързо! Така. Денис Александров ни предизвиква да си направите да си направиш тиксо селфи с майка ти. За 7 секунди. Бързо! Ние сме правили такова селфи с кучето, мами. Давайте едно. Добре, айде грозно селфи, защото мама нямаме тиксо. Айде най-грозното селфи. Ето го и грозното селфи. Така, и преминаваме към етап втори. Той ще е топ 5! Топ 5 за тапки! Някой като ви обиди, вие ще му кажете. Ей, оригинален си като турски Анцо. Стапка номер 2. Заради тебе на земята не идват извънземни. Номер 3. Ти си толкова грозен, че птиците ги е срам да се ръд по тебе. 4. 4, 1, 2, 3, 4. Така. Така. Всеки има право да е грозен, ама ти вече прекаляваш. Номер 5. Да те бе слон под наклон и засилка от балкон. И това бе всичко от мен. Аз съм PRQS4. Ако ви е харесал клипа, пишете коментарите. Пишете коментари. Харесайте се. Абонирайте се. И това бе всичко от мен, Георги.